атака от тясно внимание. Добро подаване към Миланов. Шута! Георги Миланов! 2-2! Бързо изпълнен тъч от българите. Центриране на Баналски! Гол за България! Димитър Рангелов открива резултата в седмата минута. Оттам излиза отзад и това е 1-1! Изравняваме резултата в 74-та минута! България изравнява резултата на Крок Парк с Дилян Петров! Върхит на Рангелов, центриране! 1-0 за България! Ивелин Попов открива резултата в 8-та минута на този матч! Там, че играч на домакините се подхлъзна, Мартин Петров ще нанесе ни удара и какъв обрат! 2-2! България възкръсва на стадион Фарул в Констанца! Валери Божинов ще нанесе